имам удоволствието да ви споделя в някои минути така кратко изложение на работата на комисията. Ще бъдам се, разбира се, и да ви добър резултати. Днес има представени на този избор 28 клуба, който покрива изискванията за кворум за провеждане на изборите. Тези 28 клуба разполагаха с общо 66 гласа, изчислени по процедурата обявена предварително. И от тези 66 гласа, за да може един от нашите приятели и кандидати да спечели категорично изборите, трябва да има в своя полза 50% плюс един от тях, което значи минимум 34. С огромно удоволствие и с не по-малко вълнение за нас, сигурно още по-голямо за кандидатите, обявяваме следните резултати от гласуването. Алекс Ангелов, 36 гласа. Честит. Разчитам на него, разчитам на всички хора, които са ме подкрепили и най-вече на тези, които не са ме подкрепили. Защото те ще са градивната критика, за да може нашия дистрикт да върви напред. Това са много крилати фрази, но аз съм такъв човек, малко идеалист, доста често обитажа в облаците, което не е много типично за финансист. Но много би ми се искало наистина да се продължаваме да вървиме напред бавно, уверено, да не се изстрелваме много в небесата, защото после може високо да се пада. Разбира се, обичам фразата да се целиме в луната, защото дори да не оцелим, ще сме при звездите. Сигурен съм, че визията, която написах, тя е само началото. В разговора ми с Данчо малко по-рано си говорихме и му казах, че когато дойде време аз да започна годината си, ако почти всички неща от визията ми се изпълни, аз ще съм много щастлив. И ще напишем нова визия за нови неща, за още по-високи достижения. Ще почерпиш. Да, явно и ще черпя. Благодаря ви много. Не знам какво да ви кажа, защото най-важното, да, може би искам да ви кажа едно нещо. Този избор е важен за човека, но не е много важен за Ротарак, защото всеки един заставащ на тази катедра е достатъчно силен да изпълни тази позиция със съдържание. Важното е, че всички заедно ще направим нещо за напред. Аз лично го вярвам. Обичам да вървя напред, много обичам да вървя и след всички други и да ми давам подкрепата да вървя смело напред. Разчитам вие да ме дърпате напред. Аз ще направя каквото мога, отделил съм си тази година и смятам, че всички ще ме разберат за това. Благодаря ви много, няма повече да ви пълня главите с празни неща.